Бюджета за 2025 година е следващата тема в предаването. По закон той би трябвало да бъде представен до края на октомври, но през последните години няколко пъти беше нарушавана тази практика поради нестандартната и необичайна политическа обстановка, а в момента тя е досущ така изглеждаща. По сектори и по пера коментираме с нашите гости Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара и президента на КНСБ Пламен Димитров. Добре дошли, здравейте. Добре заварили. На тази фаза, на която се намираме в момента на бюджетните дискусии, коя е тази философия, която най-спешно и бързо трябва да се промени в бюджетирането? Може би от парите за социална политика да започнем. Някой казва, че даваме повече, отколкото са възможностите ни. В крайна сметка, аз мисля, че не трябва да очакваме Бог знае какво от проекта на бюджета, тъй като го работи служебен кабинет, който има ограничени правомощия и така хоризонт във визията. Значи, така че очакваме прилагане на текущите политики, ограничаване на разходите до 3% на дефицит, обезпечаване на текущите задължения, но някакви политики, които да така чувствително да променят това, което се случва в икономиката и на пазара на труда, ние лично не очакваме. Нашите послания са много принципни. Преди влизането в еврозоната, запазване на данъчната система. Работим в момента по анализ, който е на пенсионната система и в Министерство на труда и в Икономически и социален съвет, където горе-долу финализираме работата, така че ние като социални партньори ще имаме някаква визия как да вървят социалните разходи за напред, за да има някакъв ред, хема да адекватност на плащанията, хем и финансова устойчивост, защото политиките през последните години показаха, че така работата на парче и предизборно и следизборно ефекта е трудно удържим негативния ефект. Добре, но това какво означава? Тези доходи, които сме постигнали сега с увеличаване минимални пенсии, минимална работна заплата се запазват или продължава тренда за увеличаване? И ако изберем втората опция, увеличаване на тези доходи, на какво сме съгласни? На по-голям дефицит или на по-високи данъци? Очевидно е, че този въпрос, който беше зададен в началото, не е адекватен, тъй като нито хората по улиците са щастливи, нито пенсионерите са прияли, нито хората с увреждане са добре платени. А бюджетът здрав ли, плащаме повече, отколкото Димитров? Трябва, всъщност, моля, аз да говоря сега, ако може. Дали плащаме повече, отколкото трябва, очевидно е неадекватен въпрос. Не плащаме колкото трябва, тъй като хората имат нужди по-големи от това, което се получава. Не казах това. Това в край краищата как се финансира е следващия въпрос. И дали плащаме данъци колкото трябва и осигуровки, дали събира бюджета от всички по справедлив начин, е истинския въпрос за мен всъщност, който трябва най-накрая да го хванем за рогата. И тая стигма, догма, не пипаме данъци, това е невъзможен дебат, как може да го отваряте, въобще не ве е срам, нали? Това е абсурдно всъщност. За мен и този дефицит, който беше показан програми и други условия от финансовия министър, всъщност показва, че са стигнали до това дередже. Не, че много харчим, а че малко събираме. Сега малко събираме с тези ставки, събираемостта ли, крие ли са ДДС, какво. Нека да влезе в този дебат. Според мен това е стиска. Не да видим как да урежем разходите. Не може да урежем разходите. И всички го знаят. Те скотият на избори, това си мълчат по сурдинка. Като минат изборите, ще говорят същото, видно, защото няма как да не дигнем пенсиите с швейцарското правило, нали? Каквото и да се говори, каквито и варианти да се обяснява, това няма как да стане. Ако някой го направи, мисля, че ще понесе доста негативи. Те и без това не са толкова високи. Няма как да замразим минималната заплата, защото това просто също не е възможно. Чухме вчера социалния министър, който каза, че няма да се предприемат подобни действия, поне от този кабинет. Тоест, действащото законодателство е такова, както беше казано вече. Да. И то трябва да се прилага по отношение на данъците. Дълъг дебат, който нямах и време, за съжаление, преди последните и поредните избори, да отворим като общество, ние сме готови за него. Сега това, само в името на коректността да кажа, въпросът ми беше, даваме ли повече от възможностите си в преразходите? Кои са възможностите? А не, дали това колко е може много да съберем като общество, колко сме съгласни да съберем. Това да са възможности, ние не можем да съберем повече. Това са написани в бюджета възможностите. Това дали има приходи и разходи. Не можем да съберем повече, ако решим като общество да съберем повече. Защо не узряваме за диалога за промяна в данъчната система? Нека така да продължим. Това вече е много, много тъжък въпрос, няма ли стигне времето. Въпросът е за данъчната основа, не само за ставките. И преките данъци в
България, този дебат трябва най-накрая там да почнем, тъй като най-несправедливата данъчна система е в България. Няма друга такава всъщност, която да събира огромната си част от общите приходи, данъчни приходи, от косвени данъци, а не от преки. Независимо сега как се разпределят преките между бизнеса и между труда, това е следващия въпрос, нали? Нали? Но първият въпрос е между косвени и преки данъци. Така че дълга е дискусията, няма да изчерпим сега, само две думи и завършвам. Два-три данъка допълнително могат да бъдат въведени, а не да се вторачваме сега дали да дигнем на 15, дали на 20, дали ДДС-то да стане 22, което е абсурдно също. Няколко данъка, които хората ги направиха отдавна в Франция, в Германия, дигитален данък, данък върху финансови транзакции, сега, които вкарат допълнително пари в бюджет. Първо, нека да кажем, че ние гледаме само данъчните ставки, никой не гледа данъчната основа. Ако сравняваме данъчните системи, да ги сравняваме в тяхната цялост. Второ, ние си имаме някакъв нас национален контекст и нагласи на населението какви данъци да плащат и дали. И за нас винаги стои въпроса доколко едни промени, които не са обяснени и аргументирани, обществото е готово да ги възприеме и да ги плаща. Ако се погледнат последните данни от Министерството на финансите, ще се види, че има ръст на данъците внесени през от ДДС, има ръст на внесените осигуровки, има ръст на осигурителния доход. Естествено. Така че бизнеса и гражданите са се издължили към хазната и са направили необходимото гражданите, да, бизнеса, съобразно това, което законодателството изисква. Чухте ли забележката гражданите? Да, но бизнесът не. Чух я забележката, въобще не съм съгласна с нея, както може да заподозрете, но говорейки за данъчна система, ние отново казваме, че искаме първо да влезем в еврозоната, която е една дългосрочна цел, подкрепена и от колегите от синдикатите, и след това да се правят експерименти, да се разсъждава цялостно върху системата, не върху един или друг данък, една или друга ставка, защото много остро се стои въпроса как се финансират публичните разходи. И ние искаме в бюджета да виждаме повече стимули за инвестиции. Виждате, че и НПВО изостава драстично. Общините финансират проекти, които за момента нямат яснота дали ще им бъдат възстановени средствата. Така че нашия фокус като работодател е много повече в това как да задвижим икономиката и то по един начин, който да води до иновации, да води до промяна в структурата на икономиката, оттам и по-високи доходи, а не обратно. Как, госпожо Минчева, обаче това да се случи, след като разговор е за това, че един от големите проблеми на страната е работещите бедни, и обяснението, включително и завлечаването на минималната работна заплата на работодателите, е, че по този начин нещата стават още по-зле. И още повече безработица, и още повече инвеститори, които ще бягат. Което не е вярно. Фокусът е икономически растеж при нас. Сега, по отношение на заплатите, нужно да имаме добра статистическа база, върху която да се правят политики. Ние трябва да знаем какво е разпределението на доходите в страната, реалното, да видим къде са концентрирани големи групи от хора, дали са към по-ниските доходи, дали вървят към средните. Трябва да разполагаме с добра статистика, за да може да управляваме тези процеси като... Защо няма тази статистика? Ами няма я, защото различните... Не е сложно, просто сега, дебатирайки директивата, всъщност се оказва, че не се и събира едни данни, но и събира други данни, НАП събира трети данни. Да, всъщност частично държавата разполага с тази информация. Питиш, защото 15 ноември идва. Идва, да. Кога трябва директивата да се казвам, на две години ще идва, ама няма кой да слуша. Ние ще със сигурност, но пък това ни даде възможност да огледаме по-подробно с това с какви данни разполагаме, за да се правят политики всъщност по доходите, а не този спор, който е, как да кажа, абсолютно безинтересен за всеки, за конкретното число. Дали да е такова или онакова, и никога да не се разбират работодатели и синдикати. Всъщност, аз искам да благодаря на Министерство на труда в лицето на министър Иванов, че предприема конкретни стъпки всъщност вече по същество да излезем извън общото говорене и да вървим към някакви обективни критерии. Господин Димитров. И аз заблагодаря, само че можеш да го направя на 10 април, тъй като на 9 април влязоха в властта и щяхме да имаме 6 месеца, а не тези, които имаме. Много въпроси сложите на масата изведнъж. Всъщност, дали данъци повече, данъчни приходи, мисля, че отговорихме. Дефицита, да, до 3%, не повече всъщност. Ние сме съгласни, че трябва да пазим дефицита, но не с урязване на разходи, с увеличение на приходи по всички възможни начини. И това няма и време, когато казвам, но в това число и с нови данъци, които необложени индустрии, хората отдавна ги обложиха всъщност, или пък съответни операции на пазара, както да речем, данъка за финансови транзакции, който отдавна, отново казвам,
големите държави събират с сериозни приходи, всъщност в тяхните бюджети и никой не се оплакал. И той банките събират от потребителите си, така че... Вижте, то банките събират, ама и пращат на този, който е собственика. Данъка вероятно трябва влиза в бюджета. Не? Има една голяма разлика между двете неща. Иначе да, и банките, и хазарта са едни субекти, които могат да бъдат облагани сигурно по-добре. И нека да видим дали в нашето министерство пък няма да предложи нещо в следващите седмици. И в тази посока. Ние бихме приветствали подобни действия, като търсим допълнително приход от къде да дойдат. Не така. От субекти или части от бизнеса, който в край на краищата сигурно печели повече, отколкото е пазарно обословено, така да кажа. Но това, което е важно, да, и за следващата година ние не виждаме как може да намали ръста на доходите. Ние продължаваме най-бедните, независимо от всички заклинания. И това не е само на минималната ни заплата, а и на средната ни заплата. Сме измежду най-последните. Кои сме най-последните, като една държава мина зад нас. Нали? Но сме накрая. От тази гледна точка пазара на труда диктува това, което казвам аз, а не че аз го казвам или синдикатите го искат. Горещия пазар на труда, дето няма 200 000 души, казва бизнеса, и ги търсим с дърво и по дърво и камък от Непал, от не знам къде си, нали, диктува увеличение на доходите, пазарни механизми, нали така? Така че въпросът дали се увеличават доходите е риторичен, както казвам аз, той ще върви нагоре, в икономиката говоря. Сега социалните плащания, доколко ще издържим и къде ще бъдем, закона е казал всъщност, кое в момента трябва да бъде финансирано, дали трябва да бъдем по-щедри, трябва да си правим сметката наистина, докъде може да стигнем на това, което вече закона е казал, то не е малко като разходи, както стана ясно. И не на последно място да видим в осигурителната система какви са разходите, как я финансираме и най-накрая, като водим общия разход за приходите, да стигнем до осигурителните вноски, тъй като те са, според нас, най-справедливият начин всъщност да натоварим някого безмислено, а и бизнеса, и работници, тъй като и двете страни плащаме. Те не е само бизнес, че ги плаща. Те 60% плащат. Какво да се случи с осигурителните вноски? Плавно и нагоре, както предлага актерският адвокат на НОИ, да вървят така, че да дадат по-голямо финансиране, по-голямата част от финансирането на разходите на ДОО, всъщност да мине от вноски, а не от данъци, както е сега. И да не забравяме втория стълб на пенсионната система, който също е недофинансиран и там също трябва да помислим как да увеличаваме вноски. Той трябва да расте, според нас, с ръста на доходите. Дали с средния осигурителен доход, дали с ръста на минималната, дали с ръста на средната. Много варианти има. Сега искам и аз да кажа няколко думи по отношение на осигуровките. Вие склонна ли се да плащате повече осигуровки в настоящата ситуация? Например? Зависи. То винаги зависи. Една такава реформа... Ако си струва. Нека да довърши господин Димитров. Не, напротив. Абсолютно е коректен, защото никой не гарантира, че ще получавате повече. Както казах и в началото, ние работим върху анализ върху цялата система. МТСП работи върху анализ надолу първия стълб. В крайна сметка осигуровката е нещо, което е на изхода. Ръста на входа. Ръста на максималния осигурителен доход също е на входа. Това, което е на изхода, е какво получавате. И всъщност ние искаме да видим всички параметри, правата за ранно пенсиониране, т.е. колко хора ще внасят осигуровки, колко хора ще получават права, колко дълго време. И за да имаме някаква визия за напред, как ще се развива пенсионната система. Очевидно е, че няма статични доходи. Ние ги замразяваме на една величина и те никога повече не мърдат, защото е, да речем, вредно за работодателите. Нали, това е несъстоятелна теза. Очевидно е, че като има ръст на доходите въобще, ще има ръст и на всички параметри. Но госпожо Минчева, ако не от осигуровки, откъде да бъде този дефицит, тези половината средства за НОИ на практика са трансфери от централния бюджет, от държавния бюджет? Ние не изключваме дебата за увеличаване на осигурителната вноска. Само, че искаме да имаме цялостна картина и визия, че няма всеки парламент, да който дойде да прави преизчисляване на пенсиите, без да се вижда това как въздейства на една кохорта или друга. Съгласен. Трябва да се прави 20 годишен хоризонт поле. Така че, ако ние като общество искаме да имаме адекватни пенсии, трябва да кажем връзка, принос, права. Тоест, хората да знаят колкото повече внасям, толкова повече получавам. А не в момента колкото по-малко внасям, толкова повече коефициента на заместване ми е по-голям. И т.е. стимулираме всички тези, които укриват доходи, не желаят да плащат осигуровки, въобще да са на светло, нито данъци, нито осигуровки. Останалите да сме солидарни с тях на изхода, защото ще бъдат
бедни. Нали? Трябва да се сложи малко ред в цялата система. Но не закъсняхме ли с този разговор, извинявайте. Тогава, когато всеки път и в Фейсбук страницата и сега погледнаха, се пише, минималната пенсия е почти колкото средната. Цял живот си работил и не си работил, точно взимаш почти едно и също. Сега става подобно нещо и с минималната работна заплата и средната в някои градове. Дали си квалифициран или не си квалифициран. Това не е вярно, да се тиражират по много студия. Нека да се справим с фактите. Няма такива градове. Минималната работна заплата и средната работна заплата за миналата година се движи между 30% в София, 30% за отношението, и 57-58% в Благоевград и Кюстендил. Това са съотношенията, които са истинските и сметнати, адекватно всеки може да ги види. Всичко останало, където се говори 70-80%, 200%, всички спекулации. Имате дисбаланси сега, но в наблюдение. 54% е минималната работна заплата спрямо средната работна заплата за страната в Португалия, в Словения, в Испания. Каква дисбаланс ли? Не сравнявате еднакви величини, много добре го знаете. Минималната и средната за миналата година в България, средното за цялата страна е 38,7%. Просто нека да бъдем числата, които са верни. Както се казва, реалния живот. Има нарушение. Реалния живот. След малко ще говорим за здравеопазване. Има места, където санитарката и медицинската сестра взимат почти еднаква заплата. Значи медицинската взима малко. Вижте, да. Да не говорим, ето за тази несправедливост говоря. Точно така. Имаме ли сестри? Нямаме, нали така? Що нямаме? Защо получават по 1500 лева заплата? Това казвате, защо ние не спорим с вас в момента. Е, не може да се твърди тогава, че минималната се дигала много бързо. Не, средната се дига много бавно. Говорих за справедливост, господин Димитров. Не споря с вас. Не, напротив. Средната се дига толкова, колкото трябва. А минималната също... Въпросът ми беше, не закъсняхме ли с този дебат? Да отговоря и на един друг въпрос, който пак се внушава постоянно. Вие казахте преди малко в началото, че вървате ли твърдят, че като се дига минималната, хората, които са на минимална, си губили работа? Не е вярно. Точно обратното, покажат данните. Е така. Може да ги вземете редовете и да ги съпоставите числа. Ама трябва да обичате числата, нали? А не някакви спекулации. За последните 3 години, всъщност, заетостта на нискоквалифицираните работници, всъщност 20-64 години, е пораснала от 46-7% на над 50%. Тоест, расте заетостта, не намалява заетостта на нисквалифицирания труд, приръст на минималната работа, 40%, както твърди бизнеса. Да, толкова бизнеса просто. Бизнеса сигурно обича числата също да чуем и бизнеса как ще ли. Числата от ДСИ. Не мога да разбера аз, като говорите с мен заедно, няма да разберат. 77% е коефициента на заетост общо от цялата страна, най-високият, от който сме имали измерване на заетостта. Така че нека да говорим с това най-ниска безработица. Как така? Те отидоха те са минала заплата, че бизнесът ги изгонил. Кажете, ги изфърли. Няма такива. Свит пазар на труда, няма какво да се очудваме от равнищата на безработица. И заето, загледаме нещата в контекст. Как да не е вярно? Че раста на минималата и изхвърля хората на улицата. Обратно. Прави атрактивните работни места. До вчера са били на помощи, днес който да работи с тази минимална заплата. Как очаквате да имате промяна в структурата на економиката? По-качествена заетост с повече без такива ниско квалифицирани лица? Не, очаквам бизнеса да предлага по-високо квалифицирани и по-добри заплати. Как очаквате? Като отворим, просто търси са ниско квалифициран труд, това се търси. Вие това е, такива работни места предлагате. Не, а ние не искаме дебата, ние не желаем дебата да бъде за ниско квалифицираните работни места. Дайте тогава работни места, че читаме, няма такива. Извинявайте, такива работодатели, работим всички, живеем в едно и също общество. От тези 200 000 работни места, които ви кажа, че ги нямате, и очакваме, че работодателите са едни магиосници, които ще променят цялата бизнес среда. Кой е виновен? Бизнесът трябва да създава работни места. Кой ги създава? Ще си говорите монолог? Не, бизнес, ако не ги създава, кой ще си отговаряте на въпросите, ще си ги задавате, ще си отговаряте, имате отговор. Опитвам се по някакъв начин да влезе в някаква фраза, която е смислена. Не, да се говори някакви... Безполезни за зрителите в момента, защото ние си знаем тезите много добре. Аз не желая да правим някакво шоу и да се надвикваме. Няма качествени работни места, господин Мичо, знаете, не по-зле от мене. Няма качествени работни места, затова хората всъщност са принудени да отидат на по-нисплатени. Как бюджета може да подпомогне промяната? Как бюджета може, с какви политики? Вие ми казвате, че не може да дигаме минималната. Говорим за качествено образование. Чакайте. Говорим цялостно за доходи. Така. Ако ви отваряте работни места за 5000 лева, трябва да ви кажа, че намерите работници за 5000 лева и няма да и пух колко минимална заплата. А има да ви кажа, че българският бизнес е много устойчив и не знам колко чуждестранни предприемачи биха оцеляли в българските условия. Факт ли е това, питам аз вас? Факт ли е, че от тези 200 000 работни места, които вие заявявате, че търсите, между 2/3 и 3/4 са ниско квалифицирани работници? Факт ли е? Джоб, БГ, всички да ги вземем, да ги видим. Това са. Зависи какъв е секторът. Искам да чуя. Не сектора, 200 хиляди от масово тесна нисквалифицирани. Искам да чуя тезата до края. Не, говорим за свободни работни места, които търсите. Тоест, вие не предлагате работни места с голяма заплата. Това е истината. Като не ги предлагате, да предлагате. Слушаме ви. Слушаме ви. Добре.
В крайна сметка, защото, как да кажа, не е сериозно към хората с ниски доходи ние да водим този спор с някаква усмивка, едва ли не с лекота. Минималната работна заплата има различна философия. Тя цели да установи някакъв минимум жизнен, който човек да може да си покрива. Така че тя има двояка и социална функция, но и трябва да има и връзка с реалността на пазара на труда. Затова и при нейното определяне директивата предвижда няколко различни критерия. Първо, каква е покупателната способност, колко може да си купим с нея, как се отразява издръжката на живота спрямо миналата година. Какво е разпределението на всички доходи в страната, каква е дългосрочната производителност. Така че около тези критерии трябва да работим, за да може първо да видим ние от каква изходна позиция тръгваме. Второ, какви са ни възможности, с какви темпове да нараства. Доходите ще растат тогава, когато България има възможност за един изпреварващ икономически растеж, догонващ икономически растеж. Само това нещо може да осигури високи доходи за по-голяма част от населението, защото в момента има подоходни неравенства, които трябва да бъдат намаляване, но инструментите за това, очевидно с колегите от синдикатите имаме други виждания. Просто трябва да се каже, че няма разминаване във виждането, че ние трябва да работим за подобряване на благосостоянието на цялото население. Надяваме и да не фокусираме спора само върху минималните работни заплати, а върху качествено образование всъщност на всички равнища, като тръгнем от детската градина, средно образование, висше образование, обучение, учене през целия живот, защото ние не сме хора, които така имаме такива развити навици. Няма как да се очаква всички блага, които хората очакват в живота им, да идват от работодателите. И тук виждам... Не, от това, което си произвеждат. Работодателите ли са Господа раздават нещо, което нямат? Тук виждам, работодателите работят в някакъв контекст. Да. Хората просто те не дават ни пари от джоба си. Те, заедно с тях произвеждаме и което произведем го разпределяме. Казвам, ние като общество всеки трябва да свърши своята... Има и филантропи, слава Богу. Аз говоря за работодателите, които дават пари в България. Много малко, със съжаление, филантропите. Слава Богу, но те не са бизнеса, искам да кажа, в масовия бизнес. Може ли да кажа нещо аз в тези две неща, които вие... Да, всъщност, наистина, растежът на брутния продукт е много важен, но там идва всъщност цялото богатство допълнително, за добро и за лошо. Обаче през последните 4, 5 и повече години растежът на БВП в България се движи от потреблението. Над 70% от ръста на БВП идва от потребление. Колективно... Аз не прекъсвах, нали? Колективно, индивидуално, на фирмите, на правителството, на домакинствата, т.е. от потреблението. С други думи, колкото повече растат доходите, очевидно всъщност ще расте брутния продукт и ще изпреварваме в момента в такав... Между другото, не само в България, в Западна Европа по същия начин е цялата схема на БВП. Висок дял на услуги. Това, което обаче е вярно, което казва Шаминчева, е всъщност, че нашата икономика все още, я казах преди малко по друг начин, е базирана на нископродуктивни работни места, на нископродуктивни сектори и, съжаление, структурната ни трансформация и технологичното ни обновление към дигиталност и все повече и по-добро качество и по-голяма производителност не от човека. Човека има предел. От технологиите, в крайна сметка, ще дори по-голямата производителност, при нас закъснява, независимо, че има много пари, които стоят европейски. И тук кой е виновен, не искам да влизам, нали сега. Бизнеса ли, администрацията ли, кой не е направил, хората ли нямат качествата, защото и това е вярно, знанията, уменията. Ама кое е първичното, нали, дали бизнесът първо трябва да инвестира в тези работни места, после да намерим или заедно да ги намерим, дълга тема. Но да, това е пътя, който трябва да вървим напред, за да може наистина да има добри работни места и тогава няма да спорим за 1000 лева, а ще спорим за 5000 лева, се надявам, нали? Много скоро. В общи линии в този разговор си представихме как преминават и дискусиите в Тристранния съвет, например. Може би почти толкова разгорещено, което няма нищо лошо в крайна сметка да се чуят тезите. Ние разбрахме, че от Социалното министерство вече имат и конкретни предложения към вас, които те първо ще се обсъждат, надявам се, за да видим наистина къде да се тръгне. В някаква посока, в предизборната ситуация, в която се намираме, не бяха никак малко експериментите, а и обещанията, които следва да видим по един или друг начин сега в бюджета. Последно изречение, моля ви от двамата сега, ще има ли наистина представен бюджет до края на месеца, както е обещано, или според вас трябва да се изчака редовен кабинет? Аз не мисля, че ще има по една причина, че то трябва да бъде представен в действащ парламент. 51-я парламент няма да бъде свикан, предполагам, до 30 октомври. Този може да бъде свикан. До 31 октомври, а той трябва да бъде внесен в този парламент, не в отиващия, в новия. Mm-hmm. Това ще бъде причина, според мен, да има някакво закъснение, колко не знам. Едва ли трябва да се обръща внимание на няколко дни, нали? Дали ще е до края на октомври, или ще случи през ноември. Въпросът е какво ще се случва вътре.
Добре, много ви благодарим, за тази дискусия, за този разговор. Тема с продължение очевидно и ще се радвам отново да се виждам.